like diamonds in the sky. Аз съм Данио БГ и тук сме на NV Gamer BG. Ще му прави. Как се осмеляваш? И да... И това е Minecraft Edge Survival 6 епизод. Има злато. Ще се направя... Айрон. Ще се направя някакво пронастава ли? Не идея. Но кое бе? Чай сега, аз забравях какви работи имахме. Ела да видиш долу. Долу са ни леглата. Ела да спим. То долу имало нещо. Ела да спим. Чай ще отворя. Аре, идвай. Вон кокошка. Той беше май петка или петко. Човек да изхаберил целия Айрон или? Не бе, че пак ще се оставя Айрон. Колкото оставя? Всичкото оставя. Трябва броня се. Аре, идвай. Аз си направих. Хубаре, идвай по-бързо. Аре. Окей. Кокошката ти вземе мястото. Да знаеш. Кокошката. Петка. Питай я, бой яде ли са? Иде ли се бой, ма? Петка. Петка, идвам. Аре, идвай по-бързо. Чакай само да напиша... Какво беше то? Game.ru keep... Не. Ко правиш ма папко майсо? Inventory... Друго мисля, че те беше. Да, ето те. Поне като време... Така. Тя ма гледа. Страшно, страшно. Аз май иска да ги яде боя. Саша Ака. Какво? Май е пачавро. Замернах я се яйце човек. Така. Скелетчо. Този епизод няма да пиша това. Зомбита. Няма да пиша текстове пака. И аз, значи, ако ви харесва, пишете коментари. И ако... Някой, който иска да му го прати, да го напише. И ако имам 1500 коментара за харесваме, ще го... Коментара за харесване. Да напишат харесваме и текчер пака. Ако имам 1500, тогава ще го сложа. Да, бе. Няма да се вече тази 2 години. Не, Ти какво правиш, нормалничко? Там 2 коментара да ме напишат, ако им харесва. Аре, бе. Скоро ще снимем на PvP България на Enter Coach или да Бъдър PvP. Вие предложете, хора. Или на TOS. Забравих му името. На Enter Coach или Бъдър PvP. Или Commandos Faction. Искаш ли да ти направя дома меч? Направи... Не играм. Направи пак човек. Да направя Тук един крипър ще гръмне. Да направя ли? Направи естествено. Имам 10 диаманта, не знаеш. Добре. Ще направя за тебе и мене. Бягай! Шибан крипър, ще ти нашибам главата, Нашибам главата, Ето и сел тъй, иначе не е нашето, тъй, че... Мар да го оправим, бе. Аре да почвай. Ела. Аз ще наблюдавам отстрани. Тикло, робе, работи, робе. Да. Никаля, трябва да се направим каска, това. Аз пък каска, каква каска е? Честрум. Енчант, не бе, ние имаме честрум отдолу. Enchanting table. Ще трябва да се направим enchanting table. Чай хапна. Да. Как се правим enchanting table, бе? Сега мисля, че няма материалите. Добре, чакай. Не деха ви повече диаманти, защото мисля, че не трябва. Добре, ще отида да проверя в интернет и ще се върна. Няма го правя без вашия поглед, хора. Взема морковите и ще ги посея много. Аз посявам тук всичко, виждаш. Ще съм мощен. Мокни, бе. Ще ако извикам Бай Георги, не знаеш какво става. Бат Георги! Бат Георги, за да също така, извинявам се, че не съм качвал толкова време. Ето колко време? То 5-10 дена. Ето ще кажа, аз от месеци. Месеци, че пак ти кадама, че от 5 дена. От месеци. Щом кажа, че от месеци, значи от месец. Чули ма, бе? Не, аз съм глух. Ти си глухар. Ние тук трябва да запълним, ме. Не знам, гръмна, аз пък кръмна крипър ще да кажа. Такос, можем ли да... Искаш да си направим такос, бе? Не. Ти пясък ли, бе? Да, май. Чекъв такъв пясък, бе. Чето е невероятен текстур, пак ти кой искаш. Така. Морковчета. Аз обичам морковчета. Някой пита ли това? Че? Да, аз ми снеси яйце. Бейбе. Картофчета. Аз обичам картофчета. И бая картофила, ще трябва да ги слова да се пикат.
трябва да се сетна хома и да някой ми пише на скайп, няма да му отговоря, защото сигурно ще ми пише, аре да снимаме, но и не, няма да пише такова нещо. Да. Чувак, не си нормален с глата. Човек, нали, какво говоря, аз не знам. Ти пък сякаш си много нормален. Вече какво искаш? Колко е, бе? Аз не говоря такива работи на феновете. Колко е, бе? Не, аз. Трябва да взема. Аз обичам да играя. Аре, бе, тук няма ли да косве? Какво искаш пък ти, бе? Абе, забравих. Забравих. Не, бе, упати. Кокошко, а ти май стария Петко. Какво правиш, бе? Той Дай стария човка. Петко ли? Стария Петко ли, бе? Да, бе, човек. Лапай. Стар Петко. Лапай. Лапа, Петко, лапа. Местно ли, бе? Да, о. О, опа. Къде си? Няма значение, вече спря да лапа. Баси лъжета. Той е извратеняк. Петко, е? Петко малко ги станал да, ама няма значение. Въпъш няма значение. Само това. Ба, ти честа пълен, бе. Тъй, Ага, пълен с непотребни неща. ще направим... Оф, да, бе, аз го правя, аз като някакъв шибаняк. Като Танчо. Че ти не си такъв, е? Не, метнал съм се на тебе. Ти забравя ли? Да, няма да си отварям устата. Нека да продължаваме. Тъй, Защо ми пише постоянно, е? картофки, аз обичам пържени картофки. И аз. Така, хора, ще се върнем след... Опа. Да, ще се върнем след малко, като разберем как се правеше Enchanting Table. Аз да спрям ли клипа с вас? Да, естествено. Не сме ли? Няма да правим без вас, тъй че... Да. Айде, хора, с малко се Само връщам. чакай да запълня и да... Защото да Добре, кажа, само чакам. читам. И да, няма да го правим без вас. Спокойно. Да, спокойно. Аз обичам спокойствието. Аз не. Точно ние декат хората, е. Аз обичам напрежението. Те, какво? Обичам напрежението. Като Обичаш. Криско. Секс бурен. Ага. Ко прикащи, майка. Аре, хубаво, айде, спираме хора, с малко се И връщаме. добре, хора, наистина сте. Айде. Чао. Здравейте, хора. Разбрахме как се... Да, разбрахме как се прави. Трябва ни 4 обсидиан, 2 диамата, една книга. Значи книгата имаме, диамантите ги имаме, само обсидиан. Имаш диаманти на килка? Не. Аз ще направя, аре. Да ходим, трябва да ходим да търсим лава през вода. Сега ще направя с 3 тъй. Правя ти да знаеш. Добре. Не баря другите диаманти, защото не трябват. Ти ни трябва да. Ето. Фащаш ли? Фащам! Аре да ходим. Чакай, имам яйце. Сега, Имаме ли айран? чуй сега. Моли са да се роди патка. Чакай, долу. Слизай долу, робе. Моли са да се роди Патка Паткова. Яйце. И, опа! Не се И, роди гледай сега. марка. Опа! Нищо не се роди. Тъпа марка. Знаеш ли по-хубави яйца, ма Патко мръсна. Аре. Баси и фалшив метката. Това бе. Кондио. Аре сега да ходим. Ма никой не Чакай, знае. имам ли айран? Айран имаме ли? Да, аз го иска бих целия за броната ми. Сега как ще направим? Тапанар грозен. Как ще направя? Трябва ни кофа. Да си казал, аз го направя. Никакъв айран ли нямаме? Не. Виж са, в този слагам нещата, които ще ни трябват за... Има една книга и 2 диаманта, ко? Слагам. Мокни сега. Ето 2. Стъмнява се, дай първо да легнем. Една книга. Хубаво. И ето какво стана картофките. Да. Да знаеш, когато умрем, няма да ни се губят работите веднага, пак ще са у нас. Значи, кое ниво си, бе? Аз ли? Даже и нямам ниво. Аз съм 15-то. Кой? 15-то. Що сложил гравел и... Няма значение. Място в другия чест. Кой? И тя в кой? Абе, мама, бе. Аре, ела да лягаме. Виж така, ще го стресна хора. Бу! Опа! Не знаех, че мога да се бил. Скажа, той ударя с... нищо. Аре, лягай, бе. Лягаме споко.
Така, Ти, така. някой казал ли ти да пишеш ЗЗ? Да, че. Ако още не съм се представил, аз съм Данил. Ако още един път ме затвориш, викам баба ми Джет Чан и баща ми Джет Ли и не знаеш какво става, чули ма? Не. Аре да ходим някъде търсим дупка. Аре, тук ще направим мината. Абе няма да правиш мина, бе. Ние ще търсим дупка, ти за мина ми говориш. Това дупка, бе! Че дупка, ти има много по-голям шанс. А мина бълнуваш пък че. Трябва да се направим мина до селото, е. Абе, ние трябва мина, бе. яйца. Иначе ще умреш му, татко. Там е кон. Кон ли? Вече нещо мишката ми е. Да. О, 2 яйца. О, 3 яйца. Кон ли има, бе? Да, е. Защото аз съм с два... Търсиш ли? Търся. Вече Тук имам... има кон. Още едно яйце. Колко яйца е? Браво, колко Тук ще има се... два коня. Не, той са краби. Ето. Намерих пещера, надявам се да има нещо хубаво. О, скелет! Help me! Телепорти ма до тебе. Добре, да, чакай, че ма би то ще има скелет грозен. ТП... НТ... НФ... Ето то. Тук има айрон. Добре, вземи го. Да, само един. Едва си... Тук има само един. Потърси някъде обикалет. Имаш ли храна, бе? Тук има още айрон. Аз ще го изкупа. Добре. Да, един айрон. Тук има два. Не, три. Аз търся такосто, че ми говориш за айрон. Аз търся... тук има още айрон. Супер, намерихме айрон. Да, поне ще трябва да правим сега печка и такива работи. Няма факли имам, аз защо не свеча? Имаш ли храна? Имам много храна. Ама е забранено да дам. Бас колко много айрон има тука. Ще ми дадеш ли? Какво става тука, бе? Тук има зомбита. Бач колко айрон, човек. Познай колко айрон имам. 15 айрон. Аз съм 4. Вас бе някакъв. Две зомбита. Моля да помогни ми. Къде сте? Не. Аз ще ги окупам. Тук още бая айрон има. Една То се златна мина на айрон, бе. Тук още айрон има. Там е ендерман. Крипър. Обаче има айрон. Гледай какво става, гледай. 22 айрон вече имам. И аз отиде тук ще взема айрон. Тук има вода. Вода. Добре, ама ме трябва лава и кофа. Дай там дете водата да направим една кофа. Направи... ендермани. Направи печка, да. Нямам дърво. За кой ще дърво? В този крафтинг нямам и аз нямам дърво. Отиди до холма. Аз ли? Тук има айрон. Вземи го де. Да. Тук има още айрон. Едно. Върви до холма, защото аз не съм го сетнал. Аз пък съм го сетнал. Тук да няма сет хом. Ендерманчо. Да, аз не съм го и аз. Тук няма сет хом, ме. Да, знам. Айронче. Здрасти. Някой трябва да отиде до къщата. Чакай да сме на мечовете за по-сигурно, че... Добре, трябва ми лава. Аре да го опухаме този ендерман. Крипър. Аз съм крипър. Ендермана ма би. Ще ти идвам. Къде е? Изчезна, някой те потръсна. Аз бягам. Тук има един. Пай сега да взема айрона, грозник такъв. Ще тъгнал да ми се пречка този грозник. Виж го този тъпанар, бе. Да, виж как се бута мене. Майска бой да е. Той ще изде един хубав бой. Тук има бая айрон, бе. Аз ще го прецукам. Ще ме убима. Нищо, че пак твоите работи са тука. Аз съм в къща. Таз не си яйце. Добре, вземи работи, вземи... Роди са Паткова. Добре, направи такос. Кофа. Крафтинг. Кофа да е. Крафтинг и кофа. И... човек тук няма лава. Аре, чакам те, ще телепортна, кажи като направиш кофа. Изчакай. Аз ще посъбера малко кол. Просто кофа направи, без нещо друго. Защо? Къде ми ги камъка? Малко кол ще се посъбера. Те ми се дига експито. Тук да няма кол. Няма кол. Добре.
Абе, добре, не мога за кой ти фупа дропче. Те още мога да намаля. Ето тук сме пропуснали айран. Айде да направи да. Изчакай, сега са печелено. Бре, 3 айран ти трябва. Знам, изчакай малко. Аз вече имам 45. Айрон. Мгм. Окей, аз имам и почти 3. Готово, сега ще направя кола. Окей. Чакам моето момиче. Айде да се успокоиш, А? Телепорт няма. Малко копане. И този епизод ще не бъде задача да направим Enchanting Table. За книгите е друг път, че мислям. Да. Ако може да побързаш, защото нямаме цял Аз ден. съм готов ти казва, бе. Еми, че ти каже. Изчакай малко, забравих кофата. Да те е българазния лъжец. Оп, сори за позмята, пичове. Те престан да послушай, мале. Е много лоша работа. Аз взмах кофа, супер, айде, готови сме. Лава откъде? Ще ходим да търсим, поне са готови с едното. Дай да копаем само надолу. Тук тръгвай, айде. Аре, Аз ще наблюдавам отдалеч. аре, Не, ти копай надолу, аз ще ходя да търся дупка. Защото че не съм сложил картата, да видя на картата. Аз съм сложил. Еми, не виждай, виж, стихи си поразгледай малко. Разгледах. Има нещо. Да. Лава има ли? Не. Еми тогава скоро викаш, че има нещо. Да, фърли ми факли. Да. Ти къде си чак там? О, крипърче. Брат, тук има друга мина. Те ли? Да. Шит, добре. Чай се телепорта направо. Енфи... Кома биеш ти, нормалник? Ето с грозен скелет. Кой друго... Видите ли си тук, друже? Тук има още айран. Сега ще ти метна факлички. Дай ми ще... Вземи този айран отгоре. Чакай, тук има нещо. Тук има айран. Не ме би, бе. О, голд. Баси богатата мина. Те тук има, мисля, че спаунер. Няма да се спреча моите хора. Бахти хората. Ви няма да се спрете, бе, моите хора. Моите хора. Моите хора. Аз чух моите хора. Моите хора. Може да се случва, да се случва, грешките се случват. Моля да ни оправдая хората. Не да ги оправдая, че няма значение. Трябва да хапна. Брат, имам вече 21. Ти го я запълва. Тук горе има още нещо. Кажем, че има стала ми. Ти даде ли ми факли, бе? Ти даде ли ми факли? Не. Дай ми де. Нямам. Как да нямаш, бе? Имам 3 голд. Аз не ти говоря за голд. Знам. Аз ти говоря за Тук ябълка. няма ли нищо, тук ходи ли? О, крипърче. Здрасти, крипърчо. Гръмни. Да, той не може чупи камъка, го размема крипър. Аз давам само надолу пак. Добре, давай, аре. Аз тук взимам айран, айран има тук. Как му се го пропуснал, не знам. Че май цял стак айран направих, знаеш? Стигнах до такос. Почти цял стак айран. Стигнах до такос, човек. До бедрок? Да. Тръгвай на страни някъде търси. Какво правя? Аз стигам левела отколо. Ти той ще правиш ако... И търся. Между другото и търся. Суперска. То няма човек. Кой да търся? При мен Може този епизод да стане. И при мен няма. Чакай се те да пърна. Лава? Не. Тогава спо са кефиш, бе. Ко са кефиш? Намерих нови чарбани. Чакай да. Как скато? Редстон. Да. Купаш, бе! Ненормално, що мога Къде отидох сега, бе? Бърках. Спря пауза, мамка му. Както и Звънна ми телефона, да. Извън се телепортна. Този път да ни объркам. Извън за телепортна. Какво говориш, бе, човек? Нищо, музика ми не е наред днеска. Дай на 12-то ниво, че това има най-много лава. Някоя сме. На 5-то. What the fuck, чак на той ли, бе? 9-то.
Само да вземат мене да излезе някаква лава, защото тогава ще умра. Ко? Ма работи ще са от тебе. Да. Аз копам лава. И няма значение. Може този епизод да стане чантик тия да знаете хора. Да. Не се притесняйте. Няма да го правим извън кадър, така че... Да. Обещали сме ви. Да, нищо не се прави за сега извън кадър. Тук дърт има, не знаем защо. Че няма да чуеш тук. Къде се вижда нивото е? Като цъкаш F3 и Y. Аре, няма да си така релава, мамко. Къде има Y? Чакай, сега ще го набера. Чакам, Ага, Y, 10 ниво. О, изгубена мина. Телепортни се, тук има изгубена и мина. Как си телепортна? Аз ще телепортна. Ти като не можеш. Тъпа... Ефе. Да, супер. Тук трябва има някъде. О, скелет, аз пък скелет. Събирай. Намерих май лава, видях отдолу лава. Чакай, сега ще ти кажа дали има лава. Аз слязох. Има лава, да. Картата не ми показва, че има, значи фалшива работа картата. Ето. Так. Не цялата. Трябва да се убия после. И какво правим сега? Почваш да чупиш, какво правиш? Ще съберем 4. Хора, значи този епизод ще стане. Да, може би. Колко трябва да съберем? 4. Аз вече едно имам. И аз. Значи още 2. Ето ще дай да ти съберем, бе. На много време ще стане епизод, да го направим. Не, тук ще го забързаме просто. Аре, сте тук. Чакай за взема ерана и да се прибираме. Аз ще умра лавата и сега. И аз ще умра. Чай само да разгледам. Диаманти! Къде е? Let's go! Ще кръста този епизод първите диаманти. Мама, какви първи диаманти, бе? Не може ли да се питам нещо? Не. Днеска какви глупости говориш, бе? Не знам, ме, човек. Айде, аз се прибирам в къщата. Някой ме уби, крий първито. И аз съм... Нищо, все пак си в къщата. Чакай, аз... Новата Паткова. Идвам да знаеш. Умирам! Защо умирам? Баси дълбоката лава. Той цяла бездъмна е. Яма е. Виж. Патковки! Здрасти! Паткова. Аз цяла стая работа и да правим енчантинг. Искам аз да го направя, молята. Няма, аз вече измах всички работи. Човек, молят се е. Ще да правиш нещо друго. Чай, тук как се правиш? Тук. Ти въобще не знаеш как се прави, пак искаш. Така мисля. Дай ми такос. Всъщност. Да. Не съм взел, ма. Ай по-бързо, дай. Само толкова си му. Арде! Да, ти го е! Не видях. Дивика, Знаеш кой говориш, бе? С Идеал Петров. Как се правиш, бе? Чакай, аз го имам. Разбрах как е, хора. Как може да съм толкова сумен? Почни да печеш айрана, брат. Тъй, всяко. Абе! И мама, що се бъркам шибаните копчета. Тъй. Разбрах как. Значи. Тука. Така. И книгата. И така, хора, това мисля да е за този епизод. Айде, до другия епизод. Чао. Чао.